Здравейте! Моето име е Даниела Динчева. Аз съм специален педагог, ерготерапевт и преподавател по метод на Монтесори. В момента съм по майчинство, но продължавам да се развивам и да търся нови техники, практики, които да прилагам върху децата, с които ще работя в бъдеще. Както и върху моето дете ги прилагам, тъй като аз като учител знам, че децата, докато са малки, запаметяват много по-лесно. Сега съм тук да ви покажа една книжка, която е по метод Зигзаг. Това са невроупражнения, които развиват двете мозъчни полукълба, развиват концентрацията, вниманието, паметта, фокуса. Подходяща е за деца, които трудно запомнят информация, за деца, които имат проблеми в развитието си, за деца с специални образователни потребности, за деца с хиперактивност и дефицит на внимание, за деца с аутизъм, дислексия и други проблеми, както и за деца в предучилищната възраст, деца, които са по-малки. Например, моят син е на 3 години и ние с него вкъщи правим тези упражнения. С двете ръчички хващаме маркерчета и започваме да очертаваме по линиите. Така развиваме неговата концентрация, неговото внимание, фокуса, двете полукълба, които знаем, че е много важно. Ето това представлява книжката. Тук отпред ни посреща едно човече, което е от една вълшебна галактика. То разказва за този метод, както и решава да дойде на нашата планета Земя и да запознае и нашите дечици с тези невроупражнения. Над 30 са такива невроупражнения, изпълняват се с двете ръце едновременно. Към тази книжка получавате и 3 бонуса. Първият от тях е видеокурс. В този видеокурс вие ще научите повече за мозъчната гимнастика. В нея има различни упражнения, които да изпълнявате с вашите деца с ръцете. Има скоропоговорки, има гатанки. Много информация, която на мен ми беше супер полезна като учител и като родител да я получа и това е страхотно. Също така и получавате 2 страхотни книжки, които са на PDF файл. Те също са много полезни и също така и те са бонус към тази книжка.